Има една такава болка, нали, не онази острата, дето те кара да крещиш. Мгм. По-скоро е един постоянен досаден фон. В кръста, примерно, дето те кара постоянно да търсиш къде да седнеш. Точно. Или в коляното, от някоя стара травма. И всяко стъпало ти напомня. В един момент просто целият ти ден се върти около това как да избегнеш. Ами, точно това са историите, които чуваме всеки ден. Хора, които вече са, така да се каже, приели болката за част от живота си, опитали се какво ли не. И се отказали. Точно. А днес ще разгледаме един подход, който опитва се да промени точно това. Не да маскираме симптома, а да накараме тялото само да се справи. Как? С помощта на светлината. По-конкретно говорим за МЛС лазерна терапия. Добре, чакай сега. Като чуя лазер, аз си представям. Или нещо от научната фантастика, дето реже стомана, или... Козметична процедура, да. Да, как може такова нещо да лекува става и то безболезнено? Виж, най-лесната аналогия е с фотосинтезата. Растенията използват светлина, за да създадат енергия, нали? Да, ясно. Тук процесът, нарича се фотобиомодулация, е подобен. Ние даваме на нашите клетки един много специфичен вид светлинна енергия и с нея ги събуждаме. Ускоряваме естествените им лечебни процеси. А защо са нужни две светлинни вълни? Не може ли само една, по-силна? Отличен въпрос. Точно в това е иновацията. Те работят в екип. Едната вълна, импулсната, прониква много дълбоко и действа като силно болкоуспокояващо. Кара тялото да си произведе собствени ендорфини. Значи тя гаси болката. Незабавно, да. А другата вълна е с непрекъснато действие. И тя се бори с причината, с възпалението, с отока, по-повърхностно. И все пак аз продължавам да си мисля, не загрява ли? Лазер, топлина. Ето тук е големият скок в технологията. Системата е суперимпулсна. Това означава, че импулсите са толкова бързи и кратки, че тъканта просто няма време да се загрее. Аха, ясно. Получаваме ефекта в дълбочина, но без абсолютно никакъв дискомфорт. Затова и главата на робота е на 20 см над кожата. Няма допир. Добре, науката звучи наистина интригуващо. Но дай да го пренесем в реалния живот. Спомням си, че ми разказа за един пациент. С хронична болка в коляното. От артроза. Да. Класически случай. Почти не се движал, нали така? Човек, който беше свел разходките до минимум, избягваш стълби, постоянно на обезболяващи. Ами след един курс от 10 процедури, той не просто намали болката, той си върна свободата. Какво означава това? Започна пак да се разхожда в парка. Което за него беше огромна победа. И ефекта, това е важно, често се усеща още след първите няколко сесии. Не чакаш месеци. А онова проучване за болката в кръст. Там имаше спад от 7,6 на 5,6 по скалата. Какво означава това за един човек? Ами, това е разликата между не мога да спа от болка и спа спокойно. Разликата между това да мислиш за всяко навеждане и просто да се наведеш. Да си вдигнеш внучето. Това е реално качество на живот, не просто някакво число. Значи не е само за хора с хронични проблеми, така ли? Ами ако някоя спортист и получи травма? О, абсолютно. Изключително ефективна е при спортни травми. Навяхвания, разтежения и за възстановяване след операция. Ускорява процеса значително. Тоест може да се ползва и превентивно? Разбира се, и понеже е толкова щадяща, напълно безвредна, е идеална за хора, които никога не са ходили на балнео. Може би са малко скептични или притеснени. Ами, като чуя роботизирана лазерна глава, да си призная, и аз малко се притеснявам. Звучи студено, плашещо. Това е най-честият мит. Всъщност преживяването е изненадващо релаксиращо. Наистина? Да, просто лежиш спокойно, процедурата трае между 5 и 10 минути, не усещаш абсолютно нищо или най-много една лека, приятна топлина. След това се чувстваш по-лек, отпуснат, неизморен. Добре, а как изглежда един пълен курс? Колко процедури са нужни? Зависи. При остри травми може и 5 до 10 да са достатъчни. При хронични състояния обикновено 10-12. В началото може да са по-начесто. Всеки ден през ден. А комбинира ли се с други терапии? О, да! И работи чудесно. Например, подготвят тканите. При озонотерапия за дискова херния, да кажем,
Лазера подобрява кръвообращението и така помага на озона да стигне по-ефективно там, където е проблемът. Струва ми се, че най-големият проблем е, че хората просто търпят, отлагат. Точно това е. Стискаш зъби, чакаш да мине, обаче възпалението си работи на зален фон и бавно, но сигурно уврежда тканите. А една навременна реакция може просто да спре този цикъл. И ако някой, който ни слуша, се разпознава в тази история, каква е първата стъпка? Най-простата. Просто една консултация. Не е нужна никаква подготовка. Важно е първо да разберем какъв е проблема, откъде идва. А за тези, които се интересуват, тази модерна роботизирана МЛС лазер терапия се предлага в Балнео и СПА комплекс Посейдон в Несебър. И за финал, една мисъл. Ако ключът към тази хронична болка не е в това да потискаме симптомите с хапчета, а да отключим собствените лечебни сили на тялото. На клетъчно ниво.